Преди да гледате това видео се уверете, че сте сами. Защото ще разберете истината, крита от вас. Илюменат ли е Бойко Борисов? Нека разберем. Бойко Борисов. Бойко Борисов е мистър-председател на Република България. България. Знамето на България е бяло, зелено и червено. Чакайте малко. Зелено? Знаете ли кое още е зелено? Точно така, този скъпоценен камък на шапката на папата. Не е ли подозрително? Сега ще видим какво е най-дозрително. Папата. Папа започва с П. Знаете ли кое още започва с П? Точно така, прасетата. Уау. Виждате ли това? За малко да го изпуснем. Това парче торта има триъгълна форма. Случай нос. Да, ама не. Знаете ли кое още има триъгълна форма? Точно така, 1/4 от триъгълника на Илюменати. Но ни трябват още доказателства. Нека ги потърсим. Бойко Борисов играе футбол в Бистришките тигри. Фенове на Бистришките тигри са бистришките баби. Бистришките баби носят бермуди. Бермудският триъгълник. Но какво е това на снимката? Точно така, Панамският канал. Канал 1. Нека потърсим в Google канал 1. Виждате ли тази снимка? Нека разгадаем символизма в нея. Едно като едно око в триъгълника на Илюменати. Не те. 3 букви колкото са и страните на триъгълника на Илюменати. Бойко Борисов е Илюменат. Потвърдено.